И така, извънредно положение в пограничните райони на Македония. Хиляди бежанци пробиха полицейската блокада на границата с Гърция. Силите за сигурност за момента са безсилни да овладеят обстановката в град Гевгелия. От гръцко-македонската граница сега специалният ни пратеник Данаил Глишев. Добър вечер. Намираме се на място на новия пробив. Виждате, надявам се, зад мен операторът ще ви покаже мястото, през което емигрантите отново навлизат през тази нива и тези лузя от Гърция. Истинска бомба наистина и днес се получи. Няколко хиляди от тях преминаха на македонска територия. Никола Поповски каза, министърът на външните работи на Македония, че страната е в уникалното положение от Европейския съюз, в страна не членка на Европейския съюз. Толкова много емигранти да идват тук. Македонците наистина се чудят какви мерки да предприемат, защото това продължава вече 2 месеца в град Гевгелия и още. Никой не може да спре бежанците. Хиляди са от всички кътчета на Азия и Африка. Живеят от 2 месеца в ужасяващи условия. Палатки, лоши санитарни условия, дребна спекула, включително с продажба на ток за мобилните устройства. Като че ли от най-далече дошъл Дада, той е от Мали. Нямам къде да спя, нямам храна. Дойдох тук едва вчера. Местните хора са притеснени, особено след вчерашните сблъсъци. Градът е настръхнал. Непрекъснато пристигат нови подкрепления на македонската армия и силите за сигурност. Няма коментар на дато. Не може Македония да реши техния проблем. Трябва някой друг да го реши. На какво се надява Дада сред целият този хаос? Бях в Гърция, но не мога да остана там. Нямам пари. Искам да отида на друго място, например в Германия. Днес от Гевгели тръгна само един влак за сръбската граница. Македонската страна тук се опитва да нормализира положението, като разрешава на тези бежанци по хуманитарни причини да престоят на територията на страната само 72 часа, след което да я напуснат. Дали това обаче е реализуемо, ще видим в следващите дни. Данаил Глишев от Македония, благодарим ти.